Ян Хартман, Даниел Моргенрот, Барбара Вусол, Флориан Зилберайзен и други. Круиз към щастието. Остров Крит. Капитане! Не дей! Вижте това! Толкова време мина, все едно не се е случило. Стига! Епименит от Крит е казал: всички критяни са лъжци. Епименит от Крит е казал. Добре, още има време да размислите. Какво да видя? Като млада, често ходих на остров Крит. Обикалях, спях на плажа под звездите и в пещерите на Матала. Хипи ли бяхте? Не бяхме ли всички хипита? Аз не. Това вие ли сте? Времената се променят. Почти не си се променила. Лъжеш като критянин. Апропо, Платон, Сократ, Аристотел. Какви мисли са им били в главите на тези гръцки философи преди Христа? Държавата им е плащала да мислят. А на нас да управляваме кораба. По-добре от това да мислим. Тогава мислете вместо мен. А ние отиваме на мостика. Ще ми я подариш ли? Благодаря. Дай ми я. Не пипай. Носи нещасти. Знаеш, че видях роклята, като останах да спя при теб. Така ли? Първата ми мисъл беше: бягай! И ми го казваш сега? Да. После ти ме прегърна и захърка толкова сладко. Няма нужда да питам дали сте Футини Панголис и Алексис Петридис, нали? Хана Липхолт, хостеса на кораба. Добре дошли. Радваме се, че ще се оженим на кораба. Ще се видим с родителите ми на Крит. Крит е толкова хубав. Любимият остров на младостта ми. Нямам търпение. Не съм бил в Гърция, макар че съм с гръцки корен. Предстоят ви страхотни дни. Елате да се чекирате. Хайде. Том, радвам се да ви видя. Капитан Грим, вдигаме котва. Двойките на борда ли са? Младата двойка пристигна, но другата още липсва. Ние матосалите сме точни, но за това се притеснявам. Ще се справите. Да ви представя, Том. Сватбеният ви агент. Здравей, Том. Здравей. Здравей, Футини. Алексис, радвам се, че сте тук. Какво ще кажете да се видим в бар Юпитер и да ви покажа кораба? Да, добре. Трябва да се отърва от сватбената си рокля. На това му се вика рокля. Ръчна изработка е. Мама сама я е ушила. Красота. Ще занесем роклята в каютата. Среща след 10 минути. Чудесно. До после. До после. Много сладка двойка. Да, да, очарователни са. Другата двойка липсва. Така ли? Ама че работа. Само това ли ще кажете? Може да са размислили. Семейство Форман, не вдигат телефона. До сега си писахме имейли. Да не би да са се качили на борда? Не. Ще питам за каютите. Том, ако бяха на борда, рецепцията щеше да е наясно, понеже щяха да имат карти, нали? Да, така е. Глупава идея. Следва разходка. Бар Юпитер. Благодаря, Джон. Уважаеми дами и господа, скъпи младоженци, говори капитанът. Току-що вдигнахме котва и поехме курс към Крит, където ще акостираме след 630 морски мили. Прекрасни заливи с чиста вода и легендарните пещери на Матала, впечатляващи следи от античността, но и модерни, гостоприемни домакини на ниво. Гръцко вино и чаша студена ракия. Тогава Ямас. Кой е? Аз съм Хана. Заповядайте. Керстин, толкова се радвам. Скъпа Хана,
само на вас дължим факта, че успяхме. Още не сме успели. Толкова съм развълнувана. На кого го казвате? Том няма представа, че майка му ще се омъжва. Ни най-малко. Слава Богу. А къде е младоженецът? Купува си първата вратовръзка в живота. Не знам, не мога да реша. Трябва да я видя заедно с костюма, нали? В този магазин ще откриете всичко, което сте забравили. Четки за зъби, чорапогащи, вечерни рокличи, дори и перфектни вратовръзки за финалната вечеря. Ето го и него. Там е сватбеният ни агент. Не съм казал, че ще се женя. Ами тази тук. Ма е доста шарена. Хубава е. Предпочитам синят. Няма как да сбъркате и с двете. Ще я взема. Как мирише само? С много чесън, вкусоти. Като деца ни се подиграваха. Сериозно? Родителите ми имаха гръцки ресторант. С двете ми сестри миришехме постоянно на чесън. Аз обичам гръцката кухня. Къде е? Родителите ми се върнаха на Крит и продадоха ресторанта. Сега имат таверна в Кастели. Ще дойде и ще я видя. По всичко личи, че ще имам доста време за вас, понеже другата двойка е размислила. Определено не се наборна. Може ли да се откажат в последния момент? По принцип не. Тук ще се състои сватбата ви. Футини ще слезе по стълбите като Хана, а Алексис ще я чака при капитана. Нашата морска сватба е много хубава и доста тържествена. Перфектна рамка за роклята. Доста просторно е. Двойките са сами с капитана? Ние с Хана също ще сме тук. Помощник капитана ни и някои пътници. Някои двойки си водят и кумове. Или децата си. Или родителите си. Може ли за момент? Да, имам време. Женски проблеми, мъжете да вървят да пият. Мъжки разговори, ще се справим. Елате. Правя го заради Футини. На мен не ми трябва помпозно шоу с рокли и костюми. Футини обича сватби от типа на моята луда гръцка сватба. Да, тя първо искаше голяма сватба с цялото семейство, с църква и парти. Това е компромис. Първо ще се оженим сами и после ще празнуваме с семейството, само дето още не знае. Сигурно ще е забавно. Ха. Искам я цялата само за мен. Аз не съм свикнал така. Едно дете съм и големите семейства ме плашат. Аз ще съм до теб. Обещаваш ли? За какво съм сватбен агент? Добре. Защо не искате да облечете сватбената си рокля? Имам усещането, че греша. Особено след разговора ни. И понеже родителите ми не са на борда. И сестрите ми. Те дори не знаят, че се женим. Мислят си, че идваме в Гърция, за да се запознаят с Алексис. Значи вие се познавате отскоро? Беше любов от пръв поглед. Много хубаво. Затова и бързо поискахме да се оженим. Алексис няма проблем с родителите си. Те ни пожелаха щастие и ни спонсорираха за сватбеното пътешествие. Баща ми е супер мил, но е истински патриарх. А аз съм най-голямата му дъщеря. От години иска да ме заведе до ултара. Да видим тогава дали ще открием тук друга рокля, почти толкова хубава като вашата. Добре, елате с мен. Том наистина ли не знае, че майка му ще се омъжи тук? Да, не знае. Какво ще кажете? Да я накажем за предателството. И аз мисля така. Вие не разбирате ли от шеги? Идва ли? Нито дума. Извинете ме, закъснях. Двойката ли те изтормози? Още не.
О, може и да започнат. Булката не знае как да каже на родителите си, че се е омъжила в отсъствието на семейството. А младоженецът не иска и да чуе за цялата дъндани и предпочита да е сам с нея. Тези хора не говорят ли преди да си разменят пръстените? Не, в гръцката драма. Иначе няма напрежение. Да. Какво беше казал философът? Епименит открит. Всички открит са лъжци. И той е бил открит. Значи лъже. Щом казва, че всички са лъжци? Възхитен съм. Да знаете, че имате ниво. Дали ще стигнем до златната? Златна какво? Сватба, какво друго? О, Боже, не. Този спектакъл ми стига. Шегувам се. Нямам търпение да стигнем до златната. Ще те обичам като в началото, скъпа Кълнасе. Може ли да изчакаме няколко дни, докато кажем на родителите ми? Разбира се. Не искам веднага да им казвам. Нека да се запознаят с теб. Да те заобичат. Сигурна съм, че ще те заобичат. Иначе ще се разведем. Не се притеснявай. Ще бъда перфектният зет. Нали? Добре. Мечта. Ако искаш, може да останем на борда. Ти искаше да видим Крит, за да тръгнем по следите от миналото. Нали? Исках да покажа любимия си остров на жената, която ме прави щастлив на стари години. Това исках. Как хубаво се изразяваш само. Нищо чудно, че си толкова добър журналист. Ти сега ще ходиш на фризьор, нали? Аз ще се разходя по палубата. Ще си сменя вратовръзката. Доста е шарена. Внимавай да не те види Том. И да ме види, няма да ме познае. Така и трябва да бъде, поне до сватбата. Може ли да бъда нещо като бащин приятел на сина ти? Том е на 40. Има си баща и много добри приятели. А каква ще е моята роля в живота му? Ще открием. С търпение и труд. Или как ти беше мотото? Накрая всичко се оправя. А ако не се оправи, не сме стигнали до края. Оскар Уайлд. Това го запомних. Сложете цветя по масите. Благодаря. Как върви? Добре, а при вас? Супер, благодаря. Видяхме се при вратовръзките. Да, знам. Коя си купихте? Шарената. Още не съм сигурен. Не искам да съм груб, но имам доста работа. Предстои сватба. Добре. Може ли да мина? Разбира се. Какво стана с роклята ти? Не мога да го причиня на мама. Виж, на мен ми е все едно с коя рокля ще си. Важното е да се оженим. Исках да съм най-красивата булка на света.
За теб. Ти си. Виж. И ти не си лош като младоженец. Благодаря. Ела, време е. Извинете. Футини, името видва от Фос и значи светлина? Покровителка на светлината. Всички имена на православните гърци са на светци. Харесва ми. След като нашия уважаван Том откри пръстените, ви питам, скъпа Футини Панаголис, искате ли да се омъжите за Алексис Петридис? Моля, отговорете с да. Не. Извинете, на гръцки. На гръцки не е, значи да. А, да, така е. И дядо се се бъркаше, тя е права. Да пробваме ли на немски? Да, моля. Скъпа Футини Панаголис, искате ли да се омъжите за Алексис Петридис? Моля, отговорете с да. Да. А вие, Алексис Петридис, искате ли да се ожените за Футини Панаголис? Моля, отговорете с да. Да. Алексис, пръстенът. Ето. Обявявам ви за съпруг и съпруга. Вече се целунахте. Моите поздравления. Кажи ми, че това е лош виц. И аз те обичам, скъпи. Я му махни. Това е младоженецът. А ти си ми кум. Искам обяснение. Ще го получиш. Сега обаче искам да се омъжа. Не е ли прекрасен? Ханс Йоахим Форман и Керстин Форман, позната и като майката на Том, днес ми улесниха работата, като решиха да си дадат обед. Кой започва? Обична моя Керстин. Никога не съм си мислил, че ще се влюбя безумно и истински още веднъж на тези години. Въпреки това се случи. Когато ти се появи мокра до кости в любимия ни ресторант и погледите ни се срещнаха за първи път. От тогава всеки ден благодаря на съдбата за тази буря, която те довя в живота и в прегръдките ни. Керстин, обещавам ти да те обичам с цялото си сърце, да те уважавам и пазя, докато ни е писано да живеем на тази прекрасна планета заедно. Така става, като се ожениш за майстор на словото. Аз ще бъда кратка. Скъпи Ахим, колко пъти се ядосвах, като не намирах чадъра си. Но от унаси съдбовна нощ се радвам, че все го забравям някъде. Ти си моето пристанище и моята родина. При теб най-после съм у дома. Обичам те.
Колко си ядосан? Не съм ядосан, а шокиран. Не разбирам смисъл от тази изненада. Много си ядосан. Ще спорим чак до Хилдесхайм ли? Защо пък точно до Хилдесхайм? Защо пък точно Ахим? Защото го обичам. И той мен. Ти не го познаваш. На нашата възраст една година е половин живот. Знаеш ли как се чувствам? Като идиот. Само аз не знаех на борда, че ще се омъжеш. Това е смисълът на изненадата. И защо са тези тайни? Кажи ми. Понеже исках да си спестя тази сцена. Щеше да, ако се беше качила на борда като всички останали. Така ли? И какво щеше да се промени? Щях да се запозная с него. И щях да го заплаша с бой, ако разбие сърцето ти. Не. Сигурна ли си, че той е човекът? Убедена съм. Ами да вървим на Меден месец. А ти ли си с нас? Аз съм ви слабеният агент. И тази сватба беше прекрасна. Да видим кой е следващият в списъка. Да не си посмява. Дойдох да си вземем довиждане. Благодаря. Изненадата беше сполучлива. Това е ирония. Човек не обича да го поставят пред свършен факт. Не е от собствената си майка. Благодаря, капитана, че ме разбирате. Да, макар че номерът беше гениален. А сега трябва да му викате татко. Ще се видим след месец. Сигурно ще носи ли гъвник. Забавлявайте се. На мен ми хареса. Крит е на 100 км от континентална Гърция. Това е най-големият гръцки остров и втори по големина след Кипър в Средиземноморието. След разкопките в Естос и Кносос, островът доби популярност с пещерите на Матала, където през 60-те и 70-те живееха хипите от цял свят. Островът е с дължина от 254 км и ширина от 60 км. Нали, Футини? Така е. Имаме и доста върхове. Най-високият е Псилоритис, 2456 метра. Там карали се сноуборд? Винаги има сняг, но няма лифт. Но ти си спортист. Да, но по-скоро във водата. На планините Крит дължи плодородните равнини Ласити, Омалос и Нида, Диктейската пещера и каньонът Самария. Вие сте подвижни енциклопедии. Впечатлен съм, но мен ме интересува дали ще се разходим из каньона. Звучи прекрасно. Утре. И ти ще дойдеш, нали? Може ли да се погрижа за майка си и новия и съпруг? О, това беше... Да. Беше шокиран, нали? Меко казано. Важното е утре след обяд да ни се караш при родителите ми. Явиш. Ей, какво правиш? Изненада. Ако продължим, ще прегрея тотално. Още малко. Следва стъпало. Всичките 200 панголис на едно място. 200? Роднините ми по първа и втора линия. Преувеличаваш. Само малко. Чао-чао! Вау! С Том решихме, че сватбената ни нощ ще е само наша. Не. Ако знаете колко съм ви благодарен, благодаря. Благодаря.
Всичко е толкова променено. Това си беше село. Минали са 30 години. По-скоро 40. Кога дойде за първи път тук? 83-та. Лятото преди да се запознае с Сю. Тя не искаше и да чуе за Крит. Предпочиташе Зилт. Благодаря, че спонтанно реши да пътуваш с мен в моите спомени. Значи после ще отидем в Уелс. Там преживях най-хубавите си години. Те не започват ли сега? Със Сю, дали щяхме да се разбираме? Да, мисля, че да. Макар, че тя беше доста различна от теб. Разбрахме се, че си лош певец. Право в целта. Бях 4 години в хор. Въпреки това пееш вълшиво. Но аз те обичам. И аз теб. И? Не знаех, че Крит е толкова красив. Трябваше да взема и родителите си. Вие къде бяхте през ваканциите? Испания, Португалия, Франция. Но Гърция... Ниенте. Ой! Ела тук, фалшиво зайче. Какво? Ох, и значи не. Ти не си истински грък, нито пък немец. Затова си моето фалшиво зайче. Да, и при теб е така. Оле-ле, това в бюджета ли? Не, хвърля го. Това е сладен подарък. Благодаря, момчето ми. Добър ден. Благодаря, скъпи. Моля, мамо. Ами разгледайте на кола, ще ви чекирам и ще дойде. Дом! От кога не сме се виждали? И все пак ме позна. Благодаря. Дори помниш, че обичам марципан. Чекирам семейство Форман, Ахим и Керстин. Пак ли младоженци? Зои, ще ни донесеш ли цветя от градината? Да. Ти кога почиваш? Утре е след 10 вечерта. Супер, ще те взема. Майка ми е младоженката. Сериозно? За съжаление. Подробностите утре. Радвам се. И аз. Утре в 10 съм пред хотела. С запален двигател. Каква красота! Мир на колибите, война на дворците. Аз нямам проблем. За мен всичко е прекрасно. Проблеми? От сега ли? Социалната съвест на Ахим. Нага, понеже мога да се наслаждавам на всичко красиво. Тогава не искам да ви преча. Куфарите ви
са в стаите ви. Благодаря. Благодаря, скъпи. Много щедро от твоя страна. Не си теглил кредит, нали? Дръж се добре с нея. Само нея имам. Май трябва да му кажа, че от години не съм бил толкова щастлив. Аз съм толкова развълнувана. Това е сватбената ни нощ. Ще се постарая да оправдая очакванията ви, госпожо Форман. С огромна вана по средата. Да. Вие трябва да сте младоженците, Форман. Да. Моите поздравления. Много мило, благодаря ви. Вазата е вече на масата. Благодаря, много мило, благодаря. Беше дълъг ден. Разбира се. Да. Какво ти става? Нищо какво да ми става. Невероятна красота. Благодаря. За любовта ни. За живота ни. Дръж се, очаквате награда. Ало, ти забравяш кой съм аз? Херкулес. А това тук са мускули на бок мила. Не можеш да ги огънеш, само ги разтапяш. Като бяхме малки, баща ми носеше дисаги. Преди ги слагаха на магаретата. Вие бяхте вътре и той ви носеше? Само дула. Ние с Криси бяхме големи. Мама най-много искаше да е там. Защо? Тя не понасеше тези разходки. Защо идвала с вас? От любов. Към нас и към татко. Да, има смисъл. Скъпа, нищо не ядеш. Ще изтине. Не мога да се нагледам. Поразена съм. Сега вече звучиш като Том. Децата ти даряват младост. Най-вече в мисленето. Да, и аз исках да имам деца. Асю? И тя искаш. Просто времето отлетя, после тя се разболя от рак и... почина много рано. Щеше да си добър баща. Много искам с Том да сме поне добри приятели. Или той ревнува от мен? До сега бяхме само двамата. С баща си той отдавна не се разбира, но сега май си оправиха отношенията. Жената от рецепцията не ми излиза от главата. Я стига.
Не, не е това. Тя може да ми е дъщеря. Не, не, тя ми напомня за един човек от миналото. Като нея е. Хайде, питай я. Какво? Дали познава жената, за която ти напомня? Може да са роднини. Хайде. Здравейте. Здравейте. Извинете, много ми е неудобно, но вие много приличате на... На мама. Какво? Не сте първият, а и ние сме като две капки вода. Тя е билкарката от Плака. А как се казва? Мартина. Не може да бъде. Ако знаехме на времето, че поставяме началото на масовия туризъм... Пристигнахте с постелките си и спяхте на палатки ли? Така ли? Не беше чак така. Понякога се питам какво причинихме на горките гърци. Със сигурност сте съсипали този рай. Но от друга страна, туризмът осигурява сигурно препитание на хората тук. Нали така? Така е. Прекрасно място за бившата ти. Нищо нямаше. Нищо сериозно. Ела да видим. Крем против бръчки, направен от лично събрани местни билки. И вярваш ли на това? Тя и тогава сама си правеше кремовете. Явно има успех. Бива си го. Видя ли я? Тя май се скрие някъде навътре. Ами влез вътре. Няма ли да пинем нещо? Може. Виж, там имаше един ресторант. Ох, подяволите, пръстените! А, да, така е. Ще изчакаме до златната сватба. Мамо! Одисей, децата дойдоха! Момичето ми! Да как да те представим? Таксиметровият ви шофьор и ме чака нов курс. Добре изглеждаш. Това той ли е? Той не говори гръцки, татко. Не, нали каза, че е грък? Ами и дълга история. Здравей, Алексис. Ямас. Ямас. Видя ли, че може? На здраве, най-после грък. Е, сестра ми. Това ли е твой, Алексис? Приятно ми е. Много. Чакахме те с нетърпение. Ей, добре дошъл. Ела тук. Аз съм Майк, мъжът на Кристина. Време беше да получа подкрепа. Нали си имаш Оркан? Оркан е приятелят на Дува. Оркан е голямо момче. Твоят мъж е мъж. Дано знаеш в какво семейство влизаш. Ямас. Ямас. Мартина? Мартина? Джо? Джо Форман? Наистина? Луда работа. Не мога да повярвам откъде се появи. Дъщеря ти работи в хотела ни. Каза ми, че си тук. Съпругата ми, Керстин. Приятно ми е, Керстин. Здравейте. Седни.
Да не е преча? Не, изобщо. Седни де. Нямах търпение да видя дали си приличате с дъщеря си. Ахим щеше да припадне, като видя Каролин. Все едно видях нея. Значи Джо е станал мъж и сега се казва Ахим. Боже, колко време мина. Бяхме добри приятели. В началото. И Ахим това ми каза. Какво значи в началото? Ти изобщо не си се променила. Да. Тази усмивка... Много мило, Джо. Но да не устарееш за 38 години, това го може само Шер. На здраве. На здраве. Много силно, Узо. Това е ракия, приятел. Нали в Гърция се пие Узо? В Гърция. Но това тук е нашият критски еликсир. На здраве. На здраве. Радвам се, че дойдохте. И аз се радвам, че сме тук. Не ми се мисли какво щяха да кажат родителите ми, ако бях спала с Одисей преди сватбата ни. Скандал! Трите ми дъщери живеят на семейни начала. Баща ти иска ти да си първата. За кое? Да се омъжиш. Ти си най-голямата и си пример за сестрите си. А ти? Ти това ли искаш? Аз искам да си щастлива. С или без брак. Аз съм. Ямас. Горкият. Баща ти искаше да ме убие. Нямаше да те черпи с най-хубавата си ракия. Благодаря. Супер си. Знам. Обичам те. И аз те обичам. Да, той каза да ям по скелитка чесън на чаша ракия, за да не ме боли главата. Типично. Може ли да те попитам нещо? По това време и с това вино всичко. Три бутилки вино ли изпихме? Да. Е, питай. Защо такава хубава жена е сама? Само това се питам. Преди не бях сама. Но с годините става трудно и, честно казано, истинските добри мъже са рядкост. Като печалба от тотото, а и аз обичам да съм сама. Виж, аз обожавам да съм майка, но откакто Том порасна, се радвам да съм сама. Да имам време да съм самостоятелна. Никой не те експлоатира и тормози. Не е в името на любовта. Само да вметна, че с Керстин вчера се оженихме. Не. И ми го казвате сега за вас. Да носите щастливи и влюбени цял живот. Вангелис беше голямата ми любов. За съжаление, умря рано. Вангелис ли е баща на Каролин? Да. Вангелис е баща на Каролин.
Все същият кавалер. Все е същата страст. За луксозни коли? Към красиви жени. Звучиш като Джеймс Бонд. Докъде бяхме стигнали? До Джеймс Бонд. Преди година. Точно до тук. Не мога да дишам. Заради мен ли? Трябва ти място? Аз съм човек без връзки. Добре дошъл в клуба. Мирише на кафе? Мама става рано. И майка ти ли живее тук? И аз живея тук. Къщата е нейна. Ясно. И какво казва майка ти за нощните ти посетители? Успокой се. Мама е хипарка. Всичко е видяла и пробвала. Като изпиеш едно кафе и хапнеш от киселото мляко с мед, ще ти мине. Направо не ми говори за ядене. Защо не седнеш? Най-скъпата му ракия? С литри. И с мен така действаше. И с Оркан. А Оркан не пие, щеше да умре. И защо го прави? Така ни тества. За да види дали сме достойни. С ракия и чесън. Май нямаш избор. До скоро. Приятен ден. И на теб. И? Сериозно ли е? Бих се радвала. Искаш ли да разбереш кой е баща ти? Така, гръцко кафе. В началото не го понасях, но сега не мога без него. С доста захарено, после си като нов. Благодаря. Ти американец ли си? Да, господине. 100%. Крис и Майк ще поемат таверната, след като татко се откаже. И то скоро. Връщаме се в Германия. Какво? Аз се връщам в операта. Оперна певица ли сте? 20 години бях асистентка на дизайнерката. Мама винаги ни шие широклите. За 18-тия рожден ден ни подари сватбени. Знам. Да на моята да ми стане, като се стигне до там. Аз обичам всеки грам от теб. Мария може да ти ушие нова рокля, нали? Първо е ред на футини. Е, всичко наред ли е? Супер. Не те ли боли глава? Не. Това е моят човек. Време е за морето. Да тръгваме. Ще те науча да караш кола, а ти мен водни ски. Здравейте. Здравей. Какво става? Как си? О, Боже, ставаш все по-хубава. Благодари на Оркан. Щастлива съм. Футини, как си?
Бива, ти? Все така ли я карате? Кажете. Ти как мислиш? Криси каза, че татко ви е бил на гребане. Да, Одисей е непобедим, нали? Да, и много амбициозен. Алексис е един от най-добрите гребци в Берлин. Спечелил е доста регати. Одисей знае ли? Хайде, брат. Искам да видя как ще го смажа. Дула, няма ли да го отучиш? Да говори така ли? Да. Меме кефи. Ясно, хайде. А сега за теб. Какво? Да не мислиш, че само Алексис подлежи на проверка. Една вдясно, една вляво. Старт на три. Виждаш ли шамандурите? Да? Който стигне пръв печели. Хайде! Бихте! Поздравления! Те какво правят тук? Не знам. Ще им кажем, че си победил. Не, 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 не. Овациите са за победителя. Не искам да ти се присмиват. Не всеки може да е Одисей. Ей! Страхотен гръбец! Нито е мекушав американец, нито турския аматьор. Ей, кой го казва? Барон Мюнхаузен ли? Вие, кретяните, от лъжа на лъжа скачате. Цялата турска империя е пълна измислица. Те много се обичат. Само не го показват. Сега какво следва? Отиваме на танци. Да тръгваме? Футини, Кристина, Спирандула. Трите ми прекрасни звездички. Явно работата е сериозна. Сега само за Футини. Мамо, да не си извикала свещеника? Разбира се, че не. Само, че баща ти вече го обмисля. Татко, я застанете там. Така. В православието бракът е свято тайнство. Тайната на връзката между мъж и жена. Бракът не се сключва, когато младоженците кажат, че го искат. А се дарява от свещеника. Колко пъти си играехме така като деца? Ти беше булката, ти младоженецът, а аз свещеникът. Сега е твой ред. Трябва да поговоря на спокойствие с Алексис. Какво ще говориш? Ти си най-голямата. Докато не се омъжиш ти и ние не можем. Глупости, да не сме в средновековието. Ти винаги беше първа. Първа се влюби, завърши и изкара книжка. Винаги си първа. Или Алексис не е подходящ? Напротив, той е мъжът, мамо. Ами и тогава? Къде е проблема? Проблемът е... Проблемът е... че ние вече сме женени. И? Какво ще кажеш?
Хубаво място. Голямо. Тук ще се съберат 200 човека. Хубаво ядене. Маси и столове. После ще ги махнем и ще танцуваме. Нали танцуваш? Да, ходих на курс по танци, но беше отдавна. Виж, той говори за хоро. Мъжко хоро. А, не мога. Поне спечели в гребането. Не, не съм. Той така каза, за да ви ядоса. Какво? Спечели регатата в Берлин, а сега изгуби от старец? Ти ми подари победата и не ми викай старец. Не, не, не съм ти подарил победата. Да. Да, добре. Да, и тримата са тук. Мария каза да отидем в таверната. И не звучеше добре. Татко, аз... Аз съм виновен. Фотини искаше да се венчаем в църква, да сте с нас. Искаше голяма сватба. Аз бях егоист и я исках само за себе си. Тя го направи заради мен. Алексис! Бих искал да съм добър зет, но... Ма е доста късно. Съжалявам. Не плачи, татко. Съжалявам. Цял живот съм бил добър баща. И ето ти наградата. Ей! Ей! Дай му време. Ще се успокои. Отивам при него. Ами сега? Ти се погрижи и за мъжа си. Много готино се държа. Не вярвах, че ще го направи. Той беше честен и не позволи на татко да го сплаши. Освен това те защити. Голям сладур. Върви при него. Ние ще се погрижим за татко. Да. Ей, какво стана? Те разбраха. Ясно. Качвай се и разказвай. Благодаря. Може ли да ми намериш стая? Имам добри връзки. Мартина. Още ли си книгоман? Умният не изоставя най-добрия си приятел книгата. Старостта не е за страхливци. Деда ни бяха предупредили. И после? Дали пак щяхме да живеем така? Това е. Къде е Керстин? На масаж. Защо? Много добре. Аз... трябва да говоря с теб.
Добре. Ще карам направо и толкова. Ти си бащата на Каролин. Какво? И ми го казваш сега? След 40 години? 38. А и ние не се видяхме. Извинявай, но ти знаеш как се казвам и къде живея. Так му се бях влюбила в Вангелис. Преди или след като спахме? Когато разбрах, че съм бременна от теб. Въпреки това, можеш ли да ми кажеш? Виж, нашето... Ние не се обичахме. И ти го знаеш. И аз. Само щях да объркам живота ти. Той знаеш ли този Вангелис? Разбира се. Дори присъства на раждането. А, Каролин? Казах и го, когато порасна. Не исках да съсипя спомена и за Вангелис. Ами аз? Ти каза ли, че съм и баща? Днес сутринта. И тя как реагира? Както очаквах. Каза, че има прекрасен баща и това е Вангелис. И не иска да се запознае с мен? Напротив. Но нали ти казвам какво е... Гордея се, че имам такава красива дъщеря. Тя явно е и много умна, нали? Наследила го е от майка си. Да. Ще кажеш ли на Керстин? По дяволите. Здрасти, благодаря, че се обади. Добре. Дойна стая с баня при Петрус. Лодката му идва. Ти си съкровище. А кога ще се видим? Да, нямам търпение. Какви са тези романтични нотки? Ние тъкмо се опознаваме. Това какво значи? Че се харесваме и се питаме какво искаме един от друг. Каролин ви запази последната стая. Благодаря, но Футини не се обади. Като говорим за нея... Как успя да го направиш? Край с лъжите. Това е първия ден от медения ни месец, в който сме сами. Приказка. Наистина ли? Да. Обичам семейството си. Само, че всички живеем по правилата на татко. Когато ме защити днес, разбрах, че никога не съм се питала каква сватба искам. Поисках това, което той иска. И каква сватба би искала? Тази, която имахме. Сигурна ли си? Сигурна съм. Добре. Чакай. Трябва да те питам нещо. Какво? Ще се омъжиш ли за мен? Ах, Алексис. Не, не. В църквата и
С твоята рокля. С огромна сватба и с цялото ти семейство. Да. Да? Хиляда и 500 години преди Христа на това място имало Минойско селище. Лато основано в 8 век преди Христа от дорийците. Тези руини са от 5 век преди Христа. Ти изобщо не слушаш. Какво? Изобщо не слушаш. Слушам. Руините са от 5 век преди Христа. Всеки папагалства. Продължаваме ли? Основите на тези постройки свидетелстват за структурата на града. Тези хора са имали свои монети. Невероятно. Трябва да говоря с теб. Извинявай, Том, но е спешно. А, да. Туалетните са отсреща. Ще ви чакам тук. Ела. Аз съм баща. Знам, че го искаш, но Том не иска. Той си има баща. Не на Том. Каролин. Рецепционистката от хотела. Дъщерята на Мартина. Тя е и моя. През цялото време говорим за смисъл от бащинството. И ето, че съдбата си каза думата... Е, вие двамата с Мартина сте помогнали доста, нали? Не ревнуваш, нали? Нямаш основание. Тя защо не ти е казала по-рано? Каза, че така е щела да обърка живота ми, а и тя се омъжила за Вангелис. А Каролин какво каза? Вижте, за това не помислих. Ти отскоро си баща. Много умило. Исках да отида при Мартина да видя детството на Каролин. Ще дойдеш ли? Аз само ще ви преча там. Освен това, Том искаше да обиколи острова. О, не. Явиш. Сладорана, нали? Пропуснах всичко това. Ужас. Гледал ли си онзи филм, в който момчето намира бутилка в джунглата и отива да види откъде идва тази лудост? Не, но мисля, че знам за какво намекваш. Боговете сигурно са полудели. Моля? Да, така се казва филмът. Идеята е, че не може да ти липсва нещо, за чието съществуване не знаеш. Въпреки това ти постъпи егоистично. Може би. Отивам в Ираклион. А ти се погрижи за жена си. Жена ми в добри ръце, разхожда се с сина си. Къде да намеря Каролин? Джо, наистина ли искаш да я видиш? Мартина, аз приех решението ти. Сега приеми и ти моето. Добър ден. Добър ден. Майка ти ми каза, че си тук. Може ли едно кафе? Гръцко или еспресо?
Може ли да сме приятели, ако си призная, че не обичам гръцко кафе? Тогава еспресо. Да. Не мога да повярвам. Ти си ми дъщеря. Не знам какво ти е казала мама. Много малко и е късно, затова бих се радвал да използваме шанса да се запознаем. Времето не може да се навакса, Джо. Освен това, аз имах прекрасен баща. Каролин, мила, моята среща в Ираклион се отложи. Благодаря ти много. Разбира се. Значи съм свободна. Да, можем да отидем някъде. Ще изчакам отвън. Приятно прекарване. Благодаря, мамо. Здравей, красавице. Здравей, скъпи. Кажи ми, мамо, преди съседката да падне от шезлонга. Прекрасен ден, нали, мамо? Какво ще правиш днес, мамо? Достатъчно, успокоиха се вече. Къде е съпруга ти? При жена си и детето си. Мама изхвърли едно писмо, което искаше да ти прати. Видях името и адреса ти. Не е истина. И стигнах до вратата ти. Ти живееше в Николасе. Да, така е. Защо не позвани? Позваних, но те нямаше. Приях го за знак от съдбата. Значи си знаела кой съм, когато Том ни чекира? Подозирах кой си. При това ти се държа странно. Това си е вашата история. Твоята и на мама. Аз съм чиста случайност. Това значи ли, че не искаш да поддържаме връзка? Сега си тук. Ако искаш, можем да се видим. И после искаш да ни върнеш пак на съдбата ли? Той наистина ли не е знаел? И точно на медения ви месец всичко излезе наяве. Случайността е истинският владетел на Вселената. Наполеон. Трябва да е знаел. Страх ме е да не им съсипи отношенията. Радвам се за Ахим и бащинството му, но всичко това е някак смешно. Първо искаше да ме обяви за свой син, а сега се нахвърли върху Каролин. И имам чувството, че Каролин ти харесва или греша? Майчините очи всичко виждат. Каролин е прекрасна. Само че сега това не е темата. Имаш чувството, че Ахим те измести от трона ли? Не, разбира се. Харесвам го. Само не очаквай да се държа с него като с баща. Това ще го приема. Страх ме е, че меденият ми месец е пред провал. Какво? Няма да стане. Ще се погрижа. Добро утро. Добро утро. Толкова рано ли ставаш? Имам оговорка с Каролин. Искам да обиколим острова с веспата.
Няма как да стане. Защо? Моторът ти е повреден. Как така? Повреди се в 6. На поправка е. Бил си при Каролин в 6 сутринта? Дъщеря ти не е малка. Ако питаш мен, дай малко време. И се погрежи за майка ни. Тя се нужда от мъжа си. Ще дойдат към 12. Приятен ден. Здравей. Том, имам оговорка с Ахим. Вече не е. Освен ако не предпочиташ него. Как успя да го направиш? Ще ти кажа по пътя. Ела. Ахим? Искаш ли разходка с Веспа? Вече имам други планове. Синът си тръгна. С дъщеря ми. Радвам се. Аз нямам оговорка с Том. Отивам с Мартина за билки. Аха. Приятен ден и карай внимателно. Чао. Чао. Има много свои аромати. Благодаря. Как ухае само. Като потърсих начин да изкарвам тук прехраната си, веднага си спомних билките на баба. Ти все още ли береш сама всички билки? Да, докато мога да се навеждам, но едва ли ще е задълго. Стара ли се чувстваш? Не. А ти? Аз, да. Проблемът е, че истинската ми възраст и тази, на която се чувствам, се отдалечават. Да, права си. Каролин вече ми е доведена дъщеря, нали така? Каролин ти е толкова дъщеря, колкото Джои е баща. Моля? Вангелис се записа като неин баща, веднага след като се роди. Да, но той не е баща. Тогава никой не го твърдеше. Права си. Как спокойно спят всички един до друг. Почти и красиво. И никой не пита кой за кого е женен. Или кое дете от кой баща е. Тук е погребан моят. Вангелис Армедис. Знаеш ли кой баща е добър? Този, който е до теб. Така е. Твоят до теб ли беше? Не винаги, но напоследък все по-често. Нали знаеш, че сега вече сме брат и сестра? Звучи секси. Как ще я караш сега? Сахим ли? Не знам. Както дойде. Аз нас? Тук вече двамата се намерихме. О, да. Те винаги идват тук по едно и също време. Ето ги. Имаме резервация за 8. Човека в 8. Да. До утре. До утре. Все още се държат ръка за ръка.
Те са пример за хубав брак. Винаги са един до друг. Дано и ние сме така. Мислих, че сте си заминали. Ще се оженим пак. Ти ще си ми кума. Жестоко! Какво става тук? Те пак ще се оженят. Аз ще бъда кума. А ти ще си ми кум. Да, добре. С удоволствие. После ще празнуваме. Да. Къде ще е купонът? На площада? Щом е празник. Тук ще празнуваме. Семейно. Няма да ви кажа с какво щастие ме дарявате. За Футини и Алексис. И за семейството ни. Ямас! Ямас! Благодаря за този прекрасен ден. Има шанс да се превърне в незабравим момент. Утре ще те хване мускулна треска. Благодаря ти, че реагира с такова разбиране. Съвсем нормално е. Не. Не е така и го знаеш, нали? Възрастта ни не се състои само от петна и бръчки, нали така? На млади години щях да се вбесия от поведението на Ахим и сигурно щях да се разведа. А сега береш билки с мен. За да си успокоя нервите с тях. Под дяволите. Слава Богу, че си тук. Да живее техниката. Защо седиш там? Тук е пълно с змии. Вече видях една. Тези змии не са отровни. Слизай. Така ли? Да. Какво стана? Свърши ми бензинът. Да, знаех си. Сигурно не си карал Веспа от доста години. И тук си прав. И след като провалих излета с Каролин... Том, ти сериозен ли си с дъщеря ми? Както ти си сериозен с мама. Да знаеш, че отдавна не съм бил... толкова щастлив. Предлагам двамата да се насладите на това пътуване, без деца и бивши приятелки, само вие.
сине мой! Пред теб стои най-щастливият тъс на целия остров. Какво говоря? В цяла Гърция! Добре дошъл в семейството ни. Благодаря, Одисей. Това значи много за мен. Ще се грижа добре за нея. Видя ли, че и той е грък? Недей! Няма недей! Да видя! Мамо! Татко! Татко, ти танцуваш? Разбира се, той е грък. Ролето звучиха артистите Даниела Сладунова, Яница Маслинкова, Петя Миладинова, Здравко Методиев, Ивайло Велчев, Стефан Сърчеджиев-Съра, преводач Майя Мавродиева, тон режисьор Лазар Йончев.